да не се повишават цените необосновано. Но не смятате ли, че те трябваше да се вземат сега, отдавна, през цялата тази година, защото точно и хърватски модел, аз често го давам като теза, но бях дори в Хърватия, покана техния президент Миланович, също и с премиера Пленкович, отдавна сме в комуникация и с българи, които живеят в Хърватия, имаме сериозна общност, които от много години са там, че проблема е, че цените започнаха да растат там още преди дори обявяването на положителният конвергентен доклад. И те растяха през цялата година, от лятото до нова година, в националната, в местната валута. И тогава е най-големият ръст, защото там инфлацията стигна 10-12% за някои месеци и оттам скочиха цените, да не говорим за услугите, с около 40%. А не когато се въведе еврото, тогава да се борим с аспект. Даже тогава е по-лесно. Гледаш цените, има ли вече механичен скок от самото преобразуване на валутата. Но този период, който трябваше да започне, според мен, още от първото полугодие на тази година, не се свърши работата, според мен, която трябваше да се свърши, така че да няма аспект. Споделям вашата критика по отношение на мерките, че в някаква степен не бяха достатъчно адекватни и навременни, макар че, ако няма да ви прозвучи самохвално, опитвахме се през цялото време нашата партия да правим всичко възможно и ако изпълнителната власт тук ще го потвърди, и съответно и регулаторите, и опитите в законодателството, трябваше да бъде по-твърда изпълнителната власт, трябваше регулаторите да бъдат доста по... Аз ще ви спомена само един случай в подкрепа на това, което вие казвате, защото ние споделяме тази оценка. Трябваше да бъдем по-твърди, по-маневрени, по-действени. В Гърция, макар че те не въвеждат еврото, имат същия проблем с цените. Гръцкото правителство е изключило споразумение с веригите за над 1000 стоки да се следят и да не бъдат покачвано нерегламентирано спекулативно цените. Но направи впечатление следното. Преди да отидат веригите да сключат това споразумение, регулаторите и правителството е наложило санкции за над 1 милиард евро. Тези